Не мога да кажа. Разбира се, но съм очаквал, че нашия отбор ще играе добре и има реалните шансове да спечели, защото в момента потенциалът на нашия отбор е много по-различен от това, което направих през зимата. Радвам се, че успяхме също такъв добър отбор, какъвто е Славя. Мисля, че ги надиграхме днешния матч и така справям да рати за нашите футболисти, които показаха един добър футбол днешния матч. Тази пауза като че ли се оказа положителна за вас 7 гола след 2 мача? Сега съм положително, защото ако търсим резултат е да, но това дали сме подготвени, аз мисля, че още сме далеч от нивото, което бяхме показали преди пандемията. Имаме доста неща да добавяме, но надявам се с повече работа с тези футболисти, защото реално те работят 2 месеца заедно, да надграждат и да покажат още по-добри игри, това съм 100% уверен. Какви са целите на Горна в оставащите 5 мача по края на сезона? Че се борим във всеки един мач максимум, колко ще успеем, че дали ще се покажем. Благодаря.